Така е било столетия, така е и днес. Не можеш да разделиш Кьолн от катедралата. Градът на Рейн и втората по големина църква в Европа. Когато се прибираш в Кьолн и видиш отдалеч от магистралата двата върха на катедралата, ти знаеш, скоро съм у дома. У дома. Не става дума само за кьолнските католици, строили катедралата цели 600 години. Днес в Кьолн всеки десети е мюсюлманин. Дори и мюсюлманите понякога казват нашата катедрала. Не, че искат да си я присвоят, просто така я чувстват в сърцето си. Но те поискаха и друго. В града на катедралата да има и джамия. Не толкова висока, но все пак с 2 минарета по 35 метра и места за 1200 вярващи. Строи я ДИТИП, Турско-ислямски съюз за религиозни институции, свързан с турската държава. ДИТИП отклониха поканата ни за интервю, за това питахме в други джамии. Джамията, която се строи в Кьолн, е много хубава. Радвам се, че ние, мюсюлманите, ще имаме такава тук в Германия. Тя и другите джамии, като нашата, са добър знак за бъдещата ни интеграция и съжителството с германците. Мюсюлманите имат нужда от достойни помещения. Това трябва да бъде възможно у нас. Но ми се иска да има религиозна свобода и в страните на мюсюлманските ни съграждани. Например, да не ме арестуват, ако проповядвам в Саудитска Арабия. В основни линии съм за. Всяка религия да има място за събиране и молитва. Мюсюлманите също. Джамията и катедралата могат ли да бъдат заедно? Никакъв проблем. Виж, имам проблем с фундаментализма и тероризма. Но в религията всеки може да прави каквото иска. Той е от Кьолн и е сред най-известните философи в страната на философите. Родителите му били левичари и го възпитали в къща без телевизор. Жена му също е звезда, телевизионна водеща от Люксембург. Повечето мюсюлмани са напълно миролюбиви. Има малка радикална клика. Нали обаче не съдим християните по техните фундаменталисти, по крайните противници на аборта в Америка. Но джамията на ДИТИП разбуни Кьолн. Най-анти беше движението про-Кьолн, което излезе на протест. Нацисти вън, отговориха левичарите. Про-Кьолн попитаха, защо джамията е толкова голяма и защо участва чужда държава. Всеки мюсюлманин трябва да има къде да изповядва вярата си. Това е повече от ясно. Ние обаче сме против този конкретен проект за голяма джамия. Той води до паралелно общество. И дори самите ДИТИП признават, че само 20% от сградата ще се използва за религиозни служби. Останалото е за социално ползване. Места за срещи, магазини. А това няма нищо общо с религията. И още. Минаретата символизирали политика и власт, а не толерантност и интеграция. Така мисли 32-годишната Юдит. Тя намира рано своя дом в про-Кьолн. В другите партии не се разпознава. Етикета крайно десни не приема. Дясно-консервативни е по-точно. Дясно-радикални не ни подхожда. Не сме противници на Конституцията или крайно десни. Не искаме да съживяваме нещо от Третия райх. И това са ни приписвали, но е пълна глупост. Те биха ме вкарали в концлагер, казва Ралф Джордан. Той е писател, роден през 23-та с майка еврейка. На времето нацистите го преследват и затварят. Крие се в едно хамбургско мазе, но дочаква 8-ма британска армия. После пише за германските евреи и защитава малцинствата. Но той, противникът на про-Кьолн, е противник и на джамията, при това най-страстният.
Що за силова заявка е това? Тези грамадни джамии, кой стои зад тях? Кой плаща? Това попитах и веднага получих стотици вълнуващи писма. И ние се безпокоим като вас, Джордано, но не смеем да излезем публично. Ще ни бутнат в погрешния фашистки, расистки, неонацистки ъгъл. А ние не сме такива. Слушайте, господин колега, аз съм оцелял от Холокоста. Имам нос за това, подушвам враждебността към чужденците. В тези писма я няма. Най-подлият от всички подли убийствени аргументи гласи: който критикува исляма или пита за джамиите, върши работата на нацистите. Ето такава е доктринерната лява политическа коректност. Мой личен политически враг. Разберете, не съм антимюсулмански гуру. Само изкарах на светло един проблем, недокоснат и потискан от бъзливите германски политици от всички партии. Новата джамия и църквата Свети Теодор в бедния квартал Хьоенбург-Фингст. Двете бетонни сгради си приличат, защото ги е проектирал един и същи архитект. Формата е кръгла. От джамията израстват минарета, от църквата кула, но джамията е малко по-интересна като строеж. Наричат го проповедника от гетото. Католическият отец Мойрер е легенда заради мощната социална дейност в квартала. Тук всеки пети е безработен, всеки четвърти е на социални помощи, всеки трети няма немски паспорт, всяко второ дете е бедно. Мнозинството са чужденци. В нашия квартал 76% от всички деца под 6 години са с имигрантски произход, повечето мюсюлмани. Напълно нормално е да работим заедно. Например, заведох турските майки от квартала да разгледат катедралата. Те поискаха. Мойрер стига до там, че да събира пари за джамията. Цели 811 евро и 57 цента дарили скромните енорияши от бедния квартал. А понеже имамът нямало къде да спи, отеца уредил и това. Докато Про-Кьолн демонстрираха, ние направихме служба заедно с мюсюлманите, евангелистите и други хора с добра воля. Казахме, свобода означава и религиозна свобода. После ми писаха, ще те обесим, дори ме клеветиха пред епископа, но карай. До самата джамия в квартала Еренфелд живее друга легенда, журналистът Гюнтер Валраф. Името му е глагол в шведски и норвежки. Валрафя означава събирам информация със сменена самоличност. Преди четвърт век Валраф шокира тогавашната Западна Германия. Дегизира се и живя 2 години като турски гастарбайтер, за да напише На дъното, най-продаваната немска книга след войната. Ето го с колата на шефа. Взима автограф от политик. Успешно се прави на турчин. А наскоро се престори и на сомалиец за филма Черно на бяло. Аз съм за религиозна свобода. Заявих, мюсюлманите имат право на достойна сграда. Преди тук имаше прогнило фабрично хале. Защитих и минаретата. Без тях джамията прилича на атомна централа. Но той нямаше да е Валраф, ако не ги беше подложил на тест. Заради приятел, когото на времето крил у дома си. Мюсюлманските фанатици тъкмо го били осъдили на смърт, защото написал романа «Сатанински строфи». Салман Ружди седеше и тук. Преследваха го и живееше при мен. Срещах го с политици. Чувствам се свързан с хора, преследвани заради убежденията си. Та щом ми предложиха да вляза в настоятелството на джамията, аз казах: защо не? Но моля да направите дискусия за книгата на моя колега и приятел Ружди. Той все още получава смъртни заплахи в името на исляма и все още се крие.
а книгата му още не е излязла в нито една ислямска страна, дори в Турция, която по статут е светска. Човекът от настоятелството първо приел, но после се дръпнал. Колко съм лековерен, си казал Валраф. Спомнил си кого Ленин нарича полезен идиот, интелектуалец, с чиято принципност можеш да злоупотребиш. Веднъж вече се почувствал така, говорил пред мюсюлмани и после разбрал, че всичко критично, което казал за исляма, не било преведено. След това станах доста по-предпазлив, по-критичен. Казах си, трябва да внимаваме. Разбирателство и толерантност, да, но заради тях да не ставаме полезни идиоти. Трябва да поставяме критични изисквания от равни към равни. Ние сме търсещи. За жалост, в спора отстъпваме ние, диалогичните. А тези, които знаят всичко завинаги, продължават да настояват на своето. Ислямските съюзи в Германия не помагат на съвместния живот. Така мисли Лале Акгюн, германски политик с турски произход и докторат по психология. Левичар с десни избиратели. Съседите й я изпращат 2 пъти в Бундестага. Третия път губи. Първо ме питахте дали одобрявам да се строят джамии. Да, одобрявам. Но ако питате за конкретната джамия на ДИТИП, ще кажа, че имам съмнения. Големината, съдържанието и връзката с Турция ме съмняват дали това е подходящата джамия за Кьолн. В едномилионния Кьолн има 100 000 мюсюлмани. Койпштрасе е турската улица. Първите гастарбайтери дошли преди половин век. Родена в Истанбул, Лале Акгюн се заселва край Рейн 9 годишна. Първите си впечатления описва в книгата Леля Семра в страната на Леберкеза. Първо усетих приятелско любопитство. Хората любопитстваха. Как е при вас у дома? Как правите това у дома? Проблемът се появи, когато след 40 години продължаваха да питат: как правите това при вас у дома? 40 години не бяха достатъчни за германците да приемат, че моето у дома вече е Кьолн. След още 40 години, казва тя, Германия ще бъде друга и трябва да го приемем. Германецът може да има черни очи и друга религия, но пак ще бъде германец. Днес мюсюлманите тук са около 4,5 милиона. Да смениш климата не е лесно. Да пуснеш корен – съвсем. Дали приятелското любопитство не свършва там, където единицата се превръща в милион? Един чужденец предизвиква любопитство. 1000 чужденци предизвикват страх. Кое пречи на интеграцията? Положението на жената в исляма е неприемливо. Шарията също. Тази правна система не пасва на нашите западни демократични ценности. Имаме сериозен вътрешен проблем. Милиони мюсюлмани не са интегрирани и никой не знае дали въобще се поддават на колективна интеграция. Днес Германия търси над 150 000 математици и информатици. След 5 години ще ни липсват 2 милиона работници. Не можем по магически начин да ги вземем от наличното. Глупаво е да кажем, имаме 3 милиона безработни. Попълваме с тях. Сред 3 милиона безработни няма достатъчно инженери, математици, информатици, болногледачи, тези, които ни трябват. Гастарбайтерите. Те са гости, а гостите не остават завинаги. Гостите идват и си отиват, но те дойдоха и не си отиват. Журналистът Валраф мисли иначе, защото си спомня помощта и човещината, които видял и получил, докато се правил на турски бачкатор. И макар като сомалиец да се сблъскал с расизма, разбрал, че в Германия расистите не са мнозинство. Преобразяванията му го сближили с африканци, араби, турци. Ако те напуснат, страната ни свършва. Германия и без това е измираща страна, в която няма много деца.
Банкерът Тило Сарацин описа този факт като трагедия. Книгата му «Германия се самоликвидира» отпуши спора за така нареченото мултикулти, модела, по който имигрантите живееха досега, без да се германизират, запазвайки културата си. Но това интеграция ли е? Дебатите напуснаха конференциите и влязоха в домовете и умовете. Хора като Валраф и Агюн нарекоха книгата ужасна, злощастна и безмислена, но много хора я харесаха. Ангела Меркел първо я отхвърли, но после изведнъж заяви: подходът мултикулти се провали. Абсолютно се провали. И тя искаше да каже нещо по дебата Сарацин. Но аз имам дом в Берлин и гледам турци и германци заедно в кафенетата. Ако в Кьолн се открие български ресторант, младежта веднага ще го приеме като нещо ново и интересно. Владимир Каминеро спя с руско диско в Берлин. Мултикултито е невероятно жизнено. Мултикулти политиката се провали. Беше погрешно провеждане и създаде не интеграция, а паралелни общества. Съжителството на различни култури не работи, ако няма обмен и допирни точки помежду им. Но интеграцията на имигрантите я подкрепям. Мнозинството мюсюлмани напълно се е интегрирало. От тук нататък трябва диалог. Но критичен диалог. Враждебността към чужденците и страхът от исляма, това не е страх от религията, а от бедността. Според Прехт, който каже, че мултикулти е мъртво, има предвид гетата, а не латинофиестите, богатите японци и корейци. Кьолнското шествие за тяло Господне не е мултикулти. До германците от студентските дружества вървят поляци, хървати, унгарци, но всички те са католици. Кьолнският гей парад е прочут, но и с него са свикнали. С исляма обаче свикват трудно. Ако мултикулти е туристическа брошурка с дюнери и кючек, то не е истинско. Не става дума за мултикулти, а за взаимно уважение. За това става дума. За уважение. Да имаш уважение към светоусещането на другия. Да дадеш на другия свобода. Става дума за гостоприемство и сближаване. Да откриеш в чуждия шансовете на своя живот и ценността на своите убеждения. Отецът слушал проповедта на имама и преоткривал своята вяра. Разбрал колко важни за мюсюлманите са Исус и Мария, Аврам и Яков. Може би щеше да му е интересна и петъчната проповед на Амир от Леверкузен, който говори за възнесението на Мохамед. Джамията постепенно се пълни. Това е единствената албанска джамия в Германия с купол и минаре. Според госпожа Меркел, мултикултито се провали. Но ние мислим, че сме на прав път и ще направим всичко възможно, за да успее този модел в Германия. Има и джамии, които не пускат камери в петък. Но Амир и неговите албанци твърдят, че няма какво да крият. Ходжата се издържал от доброволен членски внос 5, 10 или 15 евро на месец от човек. Синът му се казва Мохамед и учи в Леверкузен с деца от Полша, Румъния, Гърция, Турция, Испания, Казахстан. Аз лично съм интегриран. Бих искал обаче и моето паство да се интегрира. Особено по-младите. Това става с здраво учене тук в Леверкузен. Без образование интеграция няма. Голине Атай е успяла тъкмо така. Иранка по произход, тя е звездата на сутрешния блок в германската обществена телевизия ВДР в Кьолн. Една моя световно известна колега ми каза: знаеш ли, Голине, чудя се къде принадлежиш. Родена си в Иран, но родът ти е разпръснат в Австралия, Франция, Щатите, Канада. Ходиш в Иран, живяла си в арабския свят. Твърде много полюси за мен.
Чуждо ми е. Плашиш ме, защото си ми непознат. Споровете за мултикулти рикоширали върху нея болезнено. Емоционалната й връзка с Германия изтъняла. Била нагоре, после слязла надолу. Своя сред чужди, чужда сред свои. Двойнственост, която голине, иска да обикне. В моята родина вече ме питат откъде сте. Държите се различно от другите иранци, въпреки че говорите фарси без акцент. Но и тук, в новата си родина, ще бъда до някъде чужда. Хората като мен ще останат до край с тази разделена, двойнствена, многополюсна идентичност. Но трябва да престанем да виждаме тук противоречие. Обогатяване трябва да видим. Ето едни щастливи имигранти. 80% от днешната кьолнска еврейска общност идват от бившия Съветски съюз. Равинът Енгелмайер е роден в Швейцария, но в Кьолн се чувства у дома. Еврейската общност тук и навсякъде в Германия днес е пример за това как интеграцията може да работи. Кьолнската еврейска общност била най-старата на север от Алпите, най-малко от 4 век. Казват, че Хитлер не харесвал Кьолн, може би заради славата му на отворен град. Тази слава обаче не спряла нацистските погроми. Днес мултикулти е най-трудният разговор в Европа. Но германският е особено сложен заради миналото. И аз казвам на хората, вие сте невинни за нацистските времена, не позволявайте да ви сплашват. Но тъкмо това правят някои мюсюлмански кръгове. Пригласят им тези мултикулти илюзионисти, социални романтици, добрички лакеи, вечни прегръщачи, тези политици уж помирители. Цялото това крило на политическата коректност. В Германия нямаше никакво мултикулти. В подобно общество различните култури би трябвало да живеят равноправно заедно. Но тук не е така. Имаме една хомогенна водеща култура – германската. И култури преселници, свити в своите ниши. Това не е мултикулти. Това е монокулти, поръсано с малко мулти. Мултикултито замазваше проблемите. И затова някои го мислят за провалено. Само си говорихме колко прекрасно си живеем заедно. Но интеграцията иска много, много работа. И взаимност, а от това разбира Кармен. Бившата популярна радиожурналистка днес е отворила Академия за общуване. Хората стават все по-затворени, защото отварянето на Европа им дойде прекалено и наведнъж. Кармен гледа на въпроса с очите на борец за права. Не приема забулването на жените и обрязването на децата, но припомня, че в Германия жените са равноправни едва от вчера. Призовава за образование, търпение, разговор. Хората имат вътрешни врати. Важно е как чукам на тези врати, така че те доброволно да отворят сърцата си. Разбирането служи на разбирателството. А религията? Отваря ли тя врати или ги затваря? Преди 200 години германецът Лесинг показва общия корен на християни, мюсюлмани и евреи. В пиесата «Натан Мадрецът» ще откриете притчата за пръстените. Идеята е, че от един пръстен са изковани 3 различни. Че една истина се е разделила на 3. Ето го основният принцип. Всеки има своята истина и другите трябва да я признаят и уважат. И религията е опасна, когато с нея се злоупотреби. Само религията може да възпита хората в омраза. Тя те кара да видиш дявола в другия.
Само религията може да накара майката да направи от детето си жива бомба. Затова човек трябва да възвиси религията. И ако някой каже, знам цялата истина, аз отговарям, мили Боже, помогни ми да видя едно ъгълче от истината. Социал-демократката Лале Агюн е написала книга и за това – Бунтът на забуленото момиче. В нея тя пледира за либерален и модерен ислям. Наскоро един младеж ме заговори. Вие сте неверница, аз се опитвам да живея като пророка. Отвърнах, ако пророкът се появи сега от някъде, ще те напляска, защото той не искаше религията да стои на едно място. Пророкът е по-голям от това, което ти с твоята малка глава си представиш. И никак нямаше да е щастлив, ако ти през 2011 искаш да върнеш времето назад. Доброто и хубавото винаги са застрашени, казва Ралф Джордано, писателят, преживял Холокоста. Ангелите-пазители не са всемогъщи. Той иска да пази демократична Германия. Тя е хубавото, тя е доброто. Джордано си е измислил и два идеални образа на чужденци. Нарекал ги Айша и Басъм. Не съм срещу мюсюлманите, а срещу тези от тях, които пречат на Айша и Басъм да водят хубав живот тук, в Германия. Това е желанието ми. За това се боря. До последния си дъх. Отец Мойрер от бедния квартал бърза. Чакат го куп неща. Курс за турските майки по каране на колело. После ще им подари велосипедите втора ръка, които са в мазето на църквата. Курс по турски за турските деца. За това е напечатал учебници. Раздаване на дипломи в Свети Теодор. Идват духовници от 6 религии, включително сикхи с кинжали. Дай първо свобода, казва Мойрер, после разум. И накрая подари нещо. Най-важното не се прави самостоятелно. Не можеш да се погалиш сам. Можеш, но не върши работа. Не можеш да се утешиш сам. Много опитват с алкохол, но да те утеши може само някой друг или мисълта за него, дори само ароматът му. Да се извиниш сам също не можеш. На немски казваме извинявам се. Глупост. Логическа глупост. Трябва да кажеш прости ми. Не можеш сам да се благословиш. Херман Ван Феен има една песен. Всичко, което имаш, е от някого другиго. Всичко, което можеш, го можеш от някого другиго. Само кожата ти настръхва сама. Те трябва да обиколят центъра. Такъв е древният ритуал. След това пак ще се върнат пред катедралата. Или, както казват всички герои на нашия разказ, у дома.